Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаема госпожо кмет, кметове на населени места, гости. В залата присъстват 20 общински съветници, отсъства госпожица Виолета Ивайлова. Имаме форум за да започне днешната работа, така че на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация откривам 26-то редовно заседание на Общински съвет Тетевен. По повод отправени питания от колегата Иван Цветков на предходното заседание са постъпили писмени отговори от страна на кмета на община Тетевен, по които в последна точка на днешния дневен ред може да изрази становище. Преди да преминем обаче към дебати по предложения дневен ред на днешното заседание, на основание член 74, алинея 2 от нашия правилник, давам думата на кмета на общината за изказване и запознаване с предприети действия във връзка с проблема с водата на територията на нашата община. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, искам да спра вашето внимание в началото на сесията върху една изключително голяма тема, темата за безводието, която е изключително сериозна и от началото на моята дейност като кмет стои на дневен ред като основен проблем и основна задача пред нас. Проблемът се изостри особено в последните 2 години във връзка с сериозното засушаване. Все повече стават населените места без редовно водоснабдяване и този проблем касае много общини в България, не само нашата. Разбирам гражданите, които негодуват, и то с основание, защото в 21 век цели градове остават на воден режим. Считам, че с оглед бързата промяна в климата, този проблем обхваща все повече райони и ще става все по-болезнен. Съгласно Закона за водите, на вас ви е известно, че ВиК съоръженията са публична общинска собственост и тяхното изграждане, реконструкция и модернизация са задължения на общините. Това задължение на общините изисква големи инвестиции и изключително голям финансов ресурс, с който те не разполагат. От друга страна, стопанисването, поддържането и експлоатацията на тези съоръжения се извършва от ВиК операторите. Те са тези, на които гражданите заплащат за водата. От години в Тетевен има чести аварии на водопроводната мрежа, режим на водата и аварийни спирания на водоподаването. И това е разбираемо при такава стара и амортизирана ВиК мрежа. Но преди 10 години общината не е влагала особено сериозни средства за промяна на мрежата. Тетевен е единствената по-голяма община в областта, която не успя да реализира воден цикъл по оперативна програма Околна среда до 2014 година. Тъй като след 2014 година, както е в момента, в област Ловеч няма консолидиран ВиК оператор, няма възможност общината ни да използва европейски средства за подобно финансиране. В последните 9-10 години ние, ръководството на общината, направихме всичко възможно за намаляване на загубите на вода от водопреносната мрежа чрез подмяна на водопроводите в града и селата, като единственият начин беше и в момента е да се работи на етапи и да се търсят външни средства за реализиране на тези ремонтни дейности. Наш основен принцип при основен ремонт на улиците, на уличната мрежа, винаги е бил най-напред да се извърши подмяна на водопровода под него, под улицата. Общата дължина на изградените и ремонтирани водопроводи в последните 10 години в община Тетевен е 14 898 линейни метра, а инвестираните средства са над 5 милиона и 328 хиляди лева. През 2024 година съм подписала споразумение с МРРБ за предстоящ ремонт на водопроводи на обща стойност 19 милиона 100 хиляди и 900 лева, от които 9 милиона са за подмяна на останалата водопроводна мрежа в град Тетевен. С този проект бих казала, че почти ще завърши обновяването на мрежата в града. В периода са изпълнени следните проекти за изграждане и ремонт на водопроводи. Почвам по населени места. Тетевен,
Реконструкция на вътрешна водопроводна мрежа в обхвата на няколко квартала около улица Емил Марков, етап 1. Дължина на подменена водопроводна мрежа 2 км и 400 метра. Финансиране с ПМС от Министерския съвет. Обхванати са участъци от общо цялата улица Емил Марков и участъци от улица Марин Урманов, Лари Пеев, Митко Йончев, Паца Нейкова и Михаил Казначея. Друг проект – реконструкция на вътрешна водопроводна мрежа по улица Иван Вазов. Дължина 230 линейни метра. Това е в пешеходната зона със средства от община Тетевен. Реконструкция на водопроводна мрежа по индикативни улици Братя Цакови, етап 1. Линейните метри са 1424 и обхваща следните улици: Илия Темелски, Христо Италин Цакови, Тома Василев, Нео Кръчунов, Васил Йонков, Димитър Благоев, част от Димитър Благоев и Трескавец. Финансиране по споразумение с МРРБ. Реконструкция на водопроводната мрежа по индикативни улици Братя Цакови, етап 2. Обхваща 1326 линейни метра и обхваща улиците Александър Стамбулийски, Павел Койчев, Иван Турков, Братя Хаджи Иванов, Чедура Кардан и Михаил Койчев. Ремонти на водопроводните мрежи в Тетевен са извършвани и от ВиК. Реконструкция на водопровод и сградни водопроводни отклонения по улица Иван Вазов в горната част. Реконструкция на водопровод и сградни водопроводни отклонения улица Димитър Благоев. Улица Емил Марков, висока зона. Улица Стефан Павлов. Улица Симеон Куман. Улица Бели Вик, 2 участъка. Улица Иван Вазов, 2 участъка. Реконструкции на хранителен водопровод. Също, каквото и да говори това, не го знам точно къде се намира. Участък от улица Иван Фурнаджиев, участък от улица Беливик, цялата водопроводна мрежа на квартал Пеново е подменена, квартал Платен, улица Янко Сакъзов, почти половината от целия квартал също е подменена от ВиК. През 2024 година съм подписала споразумение с МРРБ за подсигуряване на финансиране на следните обекти в Тетевен. Реконструкция на водоснабдителната мрежа за град Тетевен на стойност 9 милиона 636 хиляди лева. Предвижда се да се реконструират 11 230 линейни метра водопровод и 750 броя сградни водопроводни отклонения. Към момента имаме издадено разрешение за строеж и е публикувана открита обществена поръчка за избор на изпълнител на СМР. Втори проект. Реконструкция на вътрешна водопроводна мрежа около улица Емил Марков, етап 2. Предвижда се реконструкция на 1300 линейни метра водопровод и 29 броя сградни водопроводни отклонения, като към момента община Тетевен е сключила договор за СМР с изпълнител и се очакват авансови средства от МРРБ. Село Галата. Реализирани са следните обекти. Ремонт на водопровод по улица Васил Левски, 850 линейни метра. Основен ремонт на водопровод по улица Александър Стамбулийски, 270 линейни метра. Подмяна на водопровод на улица Капитан Петко Войвода, 93 линейни метра. И изграждане на напорен резервоар с обем 200 кубика, като строително-ремонтните дейности са приключили. Подписала съм споразумение с МРРБ за финансиране на проектиране и СМР на проект реконструкция на водоснабдителната мрежа за село Галата, община Тетевен на стойност 3 милиона 780 хиляди лева с включен ДДС. Предвижда се реконструкция на съществуващия водопровод и частичното изграждане на нов водопровод на 6300 линейни метра. Избран е изпълнител за изработване на техническия проект. Проект е възложено проектиране. Село Градешница. Реализирани са следните обекти. Подмяна на водопровод от Рушова пещера до махала Заводска, финансиран от община Тетевен, дължина 210 линейни метра. Подмяна на водопровод Горна махала, село Градешница, дължина 250 линейни метра.
Основен ремонт на водопровод Махала Джамийска 250 линейни метра. В момента се изпълняват обектите. Основен ремонт на водопровод Махала Джамийска, друг участък 300 линейни метра и основен ремонт на водопровод Чарджето 120 линейни метра. Изпълняват се в момента и два. Подписала съм споразумение за финансиране на проектиране на проект частична реконструкция и изграждане на водопроводна мрежа в село Градежница. Предвижда се да се реконструират 9092 линейни метра водопровод. Като към момента техническият проект е вече изготвен и е предаден за съгласуване към съответните институции. Село Глобово. Въпреки че в село Глобово е реализиран проект за подмяна на водопровода преди 2014 година, там проблемът с безводието е особено сериозен. Изградена е тази миналата година и тази година приключи изграждането на напорния резервоар с обем 100 кубика за питейна вода. И в момента е проучено, тази година е проучено място за сондиране близо до резервоара и предстои изграждане на път до това място и сондаж. Започна работа по каптиране и включване на извор Бела вода и изграждане на водопровод от него до главния водопровод. Почистват се каптажи. Подписала съм споразумение за финансиране на проект изграждане на захранващо водопроводно трасе за село Глобово на стойност 4 милиона и 24 хиляди лева, като ще се предвижда водоснабдяване от водохващане Видрите с помпени станции. Голям извор. Извършено до сега. Реконструкция на вътрешна водопроводна мрежа на село Голям извор етап 1, дължина 7,5 км. Финансиран по споразумение с МРРБ. Основен ремонт на водопровод Махала Толешевец 95 линейни метра. Подписала съм споразумение с МРРБ за два проекта. Изграждане на улица Генерал Дендевил с водопровод, като там се предвижда изграждане на 1219 линейни метра водопровод и 57 броя сградни водопроводни отклонения. Техническият проект е изготвен и съгласуван и е предаден за изготвяне доклад за оценка на съответствието. И втория обект, там е реконструкция на улица Първомайска. Предвижда се изграждане на 1255 линейни метра водопровод и 75 броя сградни водопроводни отклонения. Издадено е разрешение за строеж и предстои стартиране на обществена поръчка за избор на изпълнител за СМР. Тази година се реализират и други ремонтни дейности на водопроводи. В Василево се изгражда водопровод 2100 линейни метра, в момента се изпълнява. И в Гложене ремонт на водопроводна улица Васил Йонков, 120 линейни метра, в момента се изпълнява. Въпреки че подменихме голяма част от водопреносната мрежа, водата в Тетевен не достига, за да задоволи нуждите на хората. Проблемът се състои в драстичното намаление и липсата на вода във водохващанията през летния сезон. Те са повърхностни, със силно изразена сезонност, неравномерно водоподаване и голям недостиг на вода в сухите месеци на годината, когато градът е на воден режим. Изключително критичен е този проблем и в село Глобово и в някои части от останалите села. Водоснабдяването на Тетевен, на Глобово и на някои други населени места в общината става все по-зависимо от климата и от засушаването, липсата на валежи и високите температури. Затова, освен работата по подмяна на водопроводната мрежа и намаляване загубите на вода, основната ни задача, по която сме започнали да работим активно, е изграждане на ново допълващо водохващане от река Костина. Уточнено е мястото, обявена обществена поръчка за изработване на работен проект за ново водохващане и за водопроводно трасе от водохващането до резервоара. Внесла съм искане в МРРБ за финансиране. Следваща стъпка, която ще предприемем, е ремонт на магистралния довеждащ водопровод
водопровод от село Рибарица към град Тетевен, който се обслужва от ВиК, ние с постоянни аварии. А в по-дългосрочен план, както многократно съм поставила тази идея, е да се обсъди възможността за евентуално изграждане на микроязовир, който да резервира вода от дъждовния период за сухия, защото основният проблем с водоснабдяването в нашата община е силно намалените водоизточници през определени месеци на годината. Ще искаме мнение на компетентни специалисти, които след анализиране на ситуацията да дадат насоки за работа и да се уточнят необходимите действия в спешен, неотложен, краткосрочен и дългосрочен план. Недостигът на вода е един от най-важните проблеми на нашата община и ние като ръководство не преставаме да търсим възможности за решаване на този проблем. За съжаление обаче, голяма част от решенията не са по силите на община като Тетевен и изискват сериозна държавна намеса и помощ. Като част от усилията, които полагам като кмет на община Тетевен в посока разрешаване на този задълбочаващ се проблем с водоснабдяването, имах възможността да бъда изслушана на заседание на две от комисиите в Народното събрание – Временна комисия за безводието и Комисията по околна среда и води, и от името на Националното сдружение на общините да алармирам отговорните държавни институции за сериозния проблем с безводието, касаещ общините в България и хората, живеещи там, както и конкретно за проблема в община Тетевен. Пред народните представители заявих, че за да подменим и реконструираме водоизточниците си и изключително амортизираната водопроводна мрежа, ние общините трябва да направим големи инвестиции, за които се изисква значителен финансов ресурс, с който не разполагаме. Считам, че местната власт и кметовете не могат да се справят сами. Необходима е спешна намеса на държавата и подсигуряване на финансиране за решаването на този изключително важен за гражданите проблем. Инвестиционната програма за общините, която е приета със Закона за държавния бюджет, изключените споразумения с МРРБ е една положителна стъпка в тази посока, но се реализира изключително бавно, всички виждаме, и съвсем не е достатъчно. Считам, че трябва да се обмисли възможността държавата да отдели финансов ресурс конкретно за изграждане и за ремонт на водоснабдителни съоръжения, особено в общини като нашата, които не могат да ползват европейско финансиране и които не се захранват от язовири. Изключително затруднение създават и тромавите и дълги съгласувателни процедури на работните проекти, както и дългите процедури по обществените поръчки. Ще дам само един пример от многото примери. Процедурата за обществена поръчка за избор на изпълнител за СМР на големия проект за водопровода в Тетевен предстоя 4 месеца в Агенцията по обществени поръчки за съгласуване. Това е загуба на ценно време, през което гражданите на града стоят в тежък воден режим. Необходима е много добра координация между институциите, които са отговорни за управление на водите и за решаване на проблема с безводието, и се надявам този новосъздаден борд по водите да подобри всички тези проблеми. Знам колко е трудно на гражданите през тези горещи летни месеци да са на воден режим, защото и аз живея и работя тук в Тетевен, но се обръщам и към тях с апел да използват водата разумно, за първостепенни битови нужди, а не да я пилеят, особено през тези месеци, в които сме на воден режим. Предвид всичко изложено до тук, категорично не приемам за сериозни твърденията, че в последните години нищо не е направено по отношение на водоснабдяването на община Тетевен. И накрая призовавам политическите сили в община Тетевен и общинските съветници да не се заиграват с темата за безводието с цел печелене на евтини политически дивиденти, както и да не спекулират с този въпрос, а всички да обединим усилия да работим в една посока, градивно, за да решим този толкова важен проблем за нашите съграждани. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на кмета за изнесената информация и аз вярвам, че всички ние в тази зала имаме една обща цел по отношение на водоснабдяването на населението на Тетевен.
то да бъде по-ритмично, да бъде сигурно и да всъщност да го има. Дано и народните представители, за които казахте, че сте споделила този проблем и новия борд за решаване на проблема с водите да заработи така, че сроковете за изпълнение на всички тези съгласувания да бъдат съкратени и гражданите не само на нашата община, но всички засегнати общини в България да усетят тази намеса. Благодаря ви още веднъж за направеното изказване, за информацията, която ни попълнихте през годините. Сега, колеги, да преминем към дебат по предложения дневен ред. Заповядайте за изказвания по дневния ред. Аз ще имам питане за последна точка. Благодаря. Господин Цветков има питане. Други колеги, господин Аз имам изказване. Във вчерашния ден по реда на правилника постъпи заявление за изказване от господин Васил Тихолов по повод проблем с сградата на училище Иван Вазов в града, който ще бъде включен в последна точка за представяне на неговото изказване. Други изказвания, други мнения, колеги, по дневния ред има ли? Не виждам. Подлагам на гласуване предложения дневен ред с заявените изказване от господин Максимов, от господин Васил Тихолов и питане от господин Цветков. Който е съгласен, може да гласува. Против? Няма. Въздържал се? Също няма. 20 гласа за. Дневният ред е приет. Минаваме към първа точка. Това е доклад относно приемане на годишен отчет за изпълнение на бюджета на община Тетевен за 2024 година. Вносител има думата. Ами имате на вашето внимание предоставен отчета, направено публично обсъждане, коментирани са част от нещата и на комисии, няма какво да добавя повече. Моля водещата комисия по бюджет, финанси, регионална политика за становище. Комисията приема предложението. Комисия по нормативна уредба и контрол по изпълнение на решението на общинския съвет. 4 гласа за и 1 въздържал се, комисията приема. Постоянна комисия по екология и земеделие. Комисията приема внесеното предложение. Постоянна комисия по здравеопазване и социална политика. Гласа за комисията приема предложението. Комисия по образование, култура, младежта и спорт. Комисията приема внесеното предложение. Постоянна комисия по обществен ред и сигурност. С 2 гласа за, 1 глас против и 1 глас въздържал се, комисията не приема внесеното предложение. Постоянна комисия по общинска собственост и фирмена политика. 5 гласа за, комисията приема предложение. Комисия по туризъм, транспорт, търговия и услуги. Комисията приема предложение. Комисия по териториално селищно устройство и благоустрояване. С 4 гласа за и 1 против, комисията приема предложение. Комисия по управление и стопанисване на общинските гори. 4 гласа за, 1 въздържал се, комисията приема. Благодаря на комисиите. Заповядайте, колеги, за изказвания или мнения по внесеното предложение. Внесения отчет. Заповядайте, господин Максимов. Уважаема госпожо председател, госпожо кмет, уважаеми колеги, аз смятам, че изпълнението на бюджета на общината за 2024 година е в рамките на нормалното. Искам да обърна само Микрофона попишете, господин Максимов. да обърна внимание върху два факта, които все пак са някаква тенденция и може би в някакъв момент трябва да се анализират. Първият дял на приходите. В отчета, както е видно, от 2022 година приходи с общински характер от 34% спадат на 25%, за сметка на което се качват приходи с държавен характер до 75%. За мен това говори, че така общината все повече, ако тази тенденция се запази, ще разчита на приходи с държавен характер. И второто нещо, което за мен все пак е притеснено, че приходите от местни приходи намаляват с 1 млн. 770 хил. лева в сравнение с предишната година. Ако 2023 са били 10 млн. 853, през 2024 са били 12 596, сега спадат на 10 853, което си е така сериозен процент. И за мен това е повод така за анализ. Благодаря. Значи по отношение на това, че държавните приходи като съотношение държавни местни приходи се повишават,
Това е във връзка с това, че се увеличиха изключително много последните години финансирането на образователната система. Тя се финансира с държавни приходи. Знаете всички, че финансирането на училищата минава само през общината като някакъв поток на пари и отива директно в самите образователни институции. Освен това, изключително много се дигнаха и средствата, които са социални услуги, с лични асистенти, които са на трудови договори и така нататък. Всичко това са държавни дейности, които влизат, които се изпълняват от общината и тези пари влизат директно в държавата в общината и просто като съотношение расте съотношението в полза на държавните приходи. Соня, ако иска нещо да добави, но това е моето тълкование. По отношение на проектите, по отношение на това, че намаляват местните приходи, това е във връзка с проектите. Обясни го това, как е точно, защото по-можеш да го обясниш от мен. Предоставени целеви трансфери пред 2023 година, които имат едностранен характер. Те не намират отражение в отчет 24 и в сравнение с предходната година намаляват. Други желащи да изказват и въпроси, колеги, по тази Аз искам да взема отношение, тъй като стана въпрос в отчета на кмета, че е проведено обществено обсъждане, просто да знаят колегите, понеже аз присъствах, нямаше нито един гражданин. Бяхме 4 или 5 общински съветници. Това беше обществено обсъждане на одобрението на бюджета за 2025 година и това ще ме здраве, колега. Или това ще каже, че няма никакъв интерес от гражданите. Кметът си е спазил всичките изисквания. Аз съм гласувал против приемането на бюджета за 2024 година и сега ще гласувам против. И ще ви кажа защо. Защото това, което го направите като отчет, какво е направено за водата, явно не е достатъчно. Защото вода няма. И аз не знам общинските съвети от Глобо, от Тетен, как ще гласуват на одобрението. Дали техните гласоподаватели са доволни от това, което се случва. Отчет е отчет. Вода няма. Направено е много недостатъчно, колеги, според мен. Това е относно доверието към администрацията на общественото обсъждане беше показано на гражданите. Благодаря. Други желащи за изказвания, колеги, по отчета имате ли? Има ли? Виждам други, които са заявили желания за изказване или въпроси. При това положение, колеги, ще преминем към поименно гласуване на внесения проект за решение. На основание член 21 алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 21 алинея 1 точка 6 и член 44 алинея 1 точка 5 от ЗМСМА, член 140 алинея 1 алинея 5 от Закона за публичните финанси, член 9 от Закона за общинския дълг и член 59 от наредбата за съставяне на 3-годишна бюджетна прогноза за местните дейности, Общински съвет Тетевен реши: първо, приема отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Тетевен за 2024 година по приходната част в размер на 42 милиона 714 493 лева, приложение номер 1, в това число приходи с държавен характер 31 милиона 861 966 лева, приходи с местен характер 10 милиона 853 527 лева. Втора точка. Приема отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Тетевен за 2024 година по разходната част в размер на 40 милиона 301 168 лева, разпределени по функции и основни параграфи съгласно приложение номер 2 и 3, в това число за държавни дейности 29 милиона 447 641 лева, за дофинансиране на държавни дейности 669 013 лева, за местни дейности 10 милиона 184 514 лева. Трета точка. Приема изпълнението на инвестиционната програма на община Тетевен за 2024 година по приложение 4. Четвърта точка. Приема отчета на изразходените средства за текущи ремонти за 2024 година съгласно приложение 5. Пета точка. Приема отчета на изразходените средства за текущи ремонти за 2024 година, финансирани с други целеви средства съгласно 57 от Закона за държавната бюджетна
съгласно приложение 7 и 8. Седма точка. Приема годишен отчет за състоянието на общинския дълг и дълга на лицата по член 8а от Закона за общинския дълг за 2024 година. По приложение 9 и 9а и 8 точка. Приема информация за изпълнение на показателите по член 130а от Закона за публичните финанси съгласно приложение номер 10. Това е проектът за решение, който предлагам на гласуване. Асен Асенов. За. Асен Иванов. За. Атанас Олинов. За. Инженер Кришанинов. Против. Данчо Иванов. За. Инженер Емил Максимов. За. Иван Цветанов. За. Иван Цветков. Въздържам се. Доктор Иван Цачев. За. Игнат Бючинов. За. Галин Ивов. За. Красимир Минчев. За. Красимир Руменов. За. Людмила Момчилова. За. Мария Стойчева. За. Стефан Добревски. Въздържам се. Тихомир Лазаров. Въздържам се. Христомир Маринов. За. Доктор Цветелина Мрависка. За. Цецка Димитрова. Да. С 16 гласа за, 1 против и 3 въздържали се. Отчета по точка 1 е приет. Следваща втора точка от дневния ред, колеги, това е доклад от кмета на община Тетевен относно приемане на отчет за касовото изпълнение на бюджета на община Тетевен към 30 юни 2025 година. Вносителя има ли нещо да допълни по тази точка? Тази точка искам да кажа няколко думи, защото все пак е актуална за бюджет за тази година и мисля, че е важно да се каже. В изпълнение на член 137 алинея 2 от Закона за публичните финанси ви предоставям информация за текущото изпълнение на бюджета за първото полугодие на 2025 година. Знаете, че в условията на късно прият държавен бюджет, община Тетевен прие бюджета за тази година чак на 30 април 2025 година. Размера беше 38, първоначалният размер 38 милиона. В това число държавни дейности 25 милиона 798 хиляди лева и местни дейности 12 милиона 202 хиляди лева. През първото полугодие на годината се извършиха на основание член 56 от Закона за публичните финанси, ще извърши служебна актуализация в размер на 4 милиона 303 хиляди лева, като уточнения план става 42 милиона 304 хиляди лева. Държавните дейности са увеличени с 4 милиона 120 хиляди лева, а местните с 183 хиляди 529 лева. По приходната част, постъпилите приходи за първото полугодие са 30 милиона 246 хиляди лева и спрямо 2024 година отчитат нарастване от 3 милиона 260 хиляди лева. Държавните приходи са 22 милиона 589 хиляди лева и с 1 милион 801 хиляди повече от тези в същия период 2024 година, а местните приходи отчитат изпълнение 7 милиона 656 хиляди лева и с 1 милион 458 хиляди лева повече от първото полугодие на 2024 година. По отношение на собствените приходи, с които знаете, че финансираме местните дейности, са постъпили 3 милиона 885 хиляди лева или 49% изпълнение от плана, с 698 хиляди лева повече от тези за същия период за 2024 година. По изпълнение на данъчните приходи за полугодието може да се направят следните изводи. Данъчните приходи в сравнение с средногодишния размер на постъпленията за предходните 3 години нарастват. Към полугодието заемат дял от 37 на 100, а собствените приходи при 37 на 100 от собствените приходи при 26 на 100 през 2024 година. Приходите от данък върху превозните средства и данък при придобиване на имущество по дарение и по възмезден начин нарастват. Запази се тенденцията на намаляване на приходите от туристическия данък. Основният приходоизточник в групата неданъчни приходи, това са приходи от дейност управление на общински гори, които намаляват в сравнение с 2024 година 47 000 лева по-малко, а общинските такси
те отчитат изпълнение, което е с 387 157 лева повече спрямо полугодието от 2024 година. Тях най-голямата такса, знаете, че това е такса битови отпадъци. Така че изводите по изпълнение на неданъчните приходи могат да ги направим следните. Заемат по-голяма част от собствените приходи на общината, запазва се тенденцията най-голям дял да вземат общинските такси и приходите и доходите от собственост. Постъпленията при приходите и доходите от собственост нарастват, приходите от продажба на нефинансови активи намаляват и неданъчните приходи запазват своята стабилност. По разходната част, при уточнен план на разходите в размер на 42 милиона 304 хиляди лева, изпълнението е 17 милиона 827 хиляди лева или 42%. В сравнение с отчетените за първото полугодие на 2024 година, разходите за настоящата година са 7 милиона 289 хиляди лева повече или има ръст от 108%. В тях делегираните от държавата дейности са усвоени 13 милиона 537 хиляди лева, което е с 1 милион 689 хиляди лева повече спрямо полугодието на 2024 година. Хубаво е, че за дофинансиране на държавни дейности имаме разходи по-малко в сравнение с първото полугодие на 2024 година или с 31 876 лева по-малко. В местните дейности изпълнението е 4 милиона 39 хиляди лева или с 367 хиляди лева по-малко. Така, и да кажа, че към полугодието на 2025 година общината няма просрочени задължения, а по отношение на инвестиционната програма, както ви е известно, винаги в първото 6-месечие инвестиционната програма е изпълнена в по-малък процент, особено таки когато бюджетът е приет в края на април. Така че при планиране по инвестиционната програма разходи 2 милиона 988 хиляди лева са усвоени 840 740 лева или само 28%. И казах по какви причини са усвоени по-малко. Това е всяка година е така. Активният период на инвестиционната програма се реализира след 1 юли. Към полугодието на 2025 година спазваме показателите по член 130а от Закона за публичните финанси, като се отчита по-добра текуща събираемост от двата подавани данъка за същия период и нямаме просрочени задължения, което гарантира финансовата стабилност на общината. Моля водещата комисия по бюджет, финанси, проект и регионална политика за становище. 3 гласа за, 3 въздържали се, 1 против. Постоянно възстановление и контрол по изпълнение решението на Общинския съвет. 4 гласа за и 1 въздържал се, комисията приема. Постоянна комисия по екология и земеделие. Комисията приема предложение. Комисия по здравеопазване и социална политика. 5 гласа за, комисията приема предложение. Комисия по образование, култура, младежта и спорт. Комисията приема внесеното предложение. Комисия по обществен ред и сигурност. Комисията не приема предложение. Постоянна комисия по общинска собственост и фирмена политика. Комисията приема предложението. Комисия по туризъм, транспорт, търговия и услуги. Комисията приема предложение. Комисия по териториално селищно устройство и благоустрояване. С 4 гласа за и 1 против, комисията приема предложението. Комисия по управление и стопанисване на общинските гори. 4 гласа за, 1 въздържал се, комисията приема. Благодаря на комисиите. Заповядайте за изказване или мнение по внесения отчет на изпълнението на бюджета към 30 юни 2025 година. Има ли желаещи да изказват? Аз искам да се изкажа. Заповядайте, господин Ненов. Благодаря ви за дадената дума. В тази точка обръщам внимание на колегите, че две от комисиите не е прият. Искам да ви кажа, че съм много чуден от колегите от БСП в предната точка, че
при условие, че гласуваха против приемането на бюджет, сега да одобряват, не знам, има някаква огромна промяна, но това, което се прави и в началото, преди да почне дневния ред, тия 15 минути, с които кмета ни запозна, което направи, явно не е достатъчно. Отчитаме, че имаме по-малък приход от туризъм. Какъв туризъм да правим, като нямаме вода? Дайте да си кажем нещата каквито са, не да си говорим. Нямаме вода и не правим никакъв пиар. Аз излизам на улицата и всеки втори казва, какво правите там, не поставяте ли въпроса, че няма вода. Нямаме туризъм, нямаме бизнес и няма влияние. И това не се поставя днес, това се поставяше и миналата година. Явно това, което се прави, не е достатъчно. И според мен това гласуване е вот на доверие към управлението. Дайте да го говорим, дайте да се помага наистина. Никой не е потърсил помощ. Проблемът е огромен. Си затваряме очите и ще замазваме с някакви цифри. Значи дайте да дадем, така ми звучи изказване. И така ми звучи несериозно, защото когато кажеш, че проблема е много голям, че е така, дай алтернативно предложение. Значи аз... Вие сте общински съветник, имате право. Критикувайки и казвайки, че проблем е сериозен, дайте какво може да се направи. Моля ви, дайте да се изкаже и ще имате възможност за дуплика. Изказвате се и критикувате без да дадете алтернатива. Значи аз в моето изказване подробно казах какво е направено в годините, какво се прави в момента и какви намерения имаме какво да правим. А резултата? Дайте вие предложение, което ще видим, ако е разумно, ще го обсъдим и ще го приемем. Но така само да се хвърлят критики в пространството без... Резултата е явен. Много ви моля. Резултата е явен. Малки приходи от туризъм и нямане на вода. Чакаме инвеститори в Тетевен. Докарайте вода от някъде. Да видим къде ще докарате. Вие карате от 10 години. Разглеждаме отчет за изпълнение на бюджета за първото полугодие на 25 година. Председател ще иска 4 години на областта на Украина, 18 години. Не влизайте в такива разговори. Други желащи за изказвания. Като чуете нещо по-друго тогава. Други желащи за изказвания има ли? Няма други желащи за изказвания. Колеги, ще преминем към поименно гласуване на внесения проект за решение. При посочените правни и фактически обстоятелства Общински съвет Тетевен реши: първо, приема отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Тетевен към 30 юни 2025 година по приходната част в размер на 30 милиона 246 452 лева. Приложение номер 1, в това число приходи с държавен характер 22 милиона 986 392 лева и приходи с местен характер 7 милиона 656 500 лева. Втора точка. Приема отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Тетевен към 30 юни 2025 година по разходната част в размер на 17 милиона 828 575 лева по приложение 2 и 3, в това число за държавни дейности 13 милиона 537 449 лева, за дофинансиране на държавни дейности 251 877 лева, за местни дейности 4 милиона 39 249 лева. Трета точка. Приема изпълнението на инвестиционната програма на община Тетевен към 30 юни 2025 година съгласно приложение 4. Четвърта точка. Приема отчета на изразходените средства за текущи ремонти към 30 юни 2025 година по приложение 5. Пета точка. Приема отчета на изразходените средства за текущи ремонти към 36-25 година, финансирани с други целеви трансфери по член 58 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година по приложение 6. И шеста точка. Приема отчета на сметките за средства от Европейския съюз на община Тетевен към 36-25 година съгласно приложение номер 7 и номер 8. Това е проект за решение, който предлага на гласуване. Асен Асенов. Асен Иванов. Атанас Орлинов. Инженер Кришанинов. Данчо Иванов. Инженер Емил Максимов. Иван Цветанов. Иван Цветков. Доктор Иван Цачев. Игнат Дючинов.
Калин Ивов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, за Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Брадовска, Цецка Димитрова. С 16 гласа за, 2 против и 2 въздържали се, отчетът е приет. Следваща трета точка от дневния ред е... Обяснение на отрицателен вот. Заповядайте. Аз мисля, че добавата на госпожа Кмета отговора на министърът на регионалното развитие Иван Иванов по питане на Красимиров, народен представител, за водопроводен и водопроводен проект в Глобово Градежница и защо отказва. Имате ли да? Нямате ли? Ще ви го изпратя да не занимавате. Аз го имам. Посоченото обстоятелство не предполага стартиране и реализиране и изпълнение на проекта, което представлява липса на втора и трета предпоставка реализирането на ефективната уредба. Иван Иванов, министър на 12-8 отговорът на Красимирския съвет. Обстоятелства не бъде министър, така че тези 4 милиона нещо, които ги показахте, с които имате споразумение, ще стане само до споразумението. Има още 2 пункта, които са... 4 милиона. За Глобово така. За Глобово това ли говориш? Не, идея са, къде са точно в едно обединено, за това го бъркам. Това го изразява за отрицателен вот. Обяснявам защо сте гласувал против. Много неща, които могат да Аз нищо не разбират. чух. Някой може да го кажа. Включете микрофона, за да се чува по-добре. В питането си, което е отправил от народния представител Красимир Симов, е точно за проектите на Глобово и Градежница. И министърът в края чак предвид всичко по договор 137 на 28.2.25 година казва, посоченото обстоятелство, като ги изброи обстоятелствата, не предполага стартиране дейностите по изпълнение на проекта, който представлява липса на първа и втора предпоставка за нормативните актове, иначе 3 страници отговор. Това е отговор от 12.8. Аз се очувам, защо колегите от ДПС не го показват. Това на страницата на Народното събрание на Гуми, всеки, който се интересува, може спокойно да ги виждат и ми други питания, и те са интересни. Но след което ни бъде. Разбрахте ли, госпожо Маригорец, че ще се интересуват, че не Не се чуваше, съжалявам. Сега чухте ли? Чухме, но не разбрахме. Същото предполагам, че... То при вас това е вече стил. Предполагам, че Нека да няма заяждане много. с трите спортни площадки е същото да е. Не може да се изплатени. Стилните форми. Тоест отговора на министъра Красимиров е повода вие да гласувате Не само това. Много неща са ми. Но знаете ли, госпожо председател, вие да удърпате за език. Аз не съм участвал в общински съвет, в който обсъжданията да са сведени до нула в комисията. Нула. На какво се дължи, нека всеки един от нас да си отговори, аз съм се отговорил за себе си. Прав сте, че всеки един от нас е въпрос. Тук трябва много да се Съгласна помисли, съм. защото кметът е прав. Ние нищо не предлагаме. А сега сме взели да се изказваме. Аз само посочих това обстоятелство, че трябва да доказваме, когато да бъдем искрени към хората, когато ги афишираме някакви неща, които наистина са свързани. Сега ли ще поправим пътя в Рибарица, за да покараме водопровода за това, който е трагичен и има 68 години? Сега, когато е изграден. Когато е трябвало, не е това. Когато трябваше пътя да се положи, защо се върнеше? Посочихме ли? Вие го посложихте само в района, ако не се лъжа, като и кметът при кафявата, защото хептенса да стъпваше в... Това е сложиха ни 200 метра преди и това беше всичко. Може би дебата трябваше да бъде по време на гласуване на точката. Вие изразихте вашето отношение по точка. Няма смисъл от дебата, то няма дебати там, където трябва да ги отворчеството от комисията. Но аз не случайно казах в моето изказване, че не искам да се правят спекулации, а вие в момента се качвате на вълната на безводието, което е в цяла България. Аз си направих труда да извада от Националния институт по метеорология какви са
не се смейте, защото това са реалната ситуация в България тази. Не, на войната си. Да. Аз не обичам. Така че от 600 милиметра валежи, общо валежи, през 2013 година сега за 400. Продължаваме по дневния ред, колеги. Колеги, продължаваме по дневния ред. Ама дори направиха до 2014 година водния цикъл, когато имаше европроекти. А ние не сме го направили. Влизаме извън дневния ред. Сега вече няма европроекти, защото не сме консолидирани. Излизаме из дневния ред и тези разговори в момента не са приети в дневния ред. Привържи един човек, който почна проекта на номер 2. Точка изказвания, ще ги продължите тези разговори, колеги. В точка изказвания, като искаме ще ги продължим или след заседанието, сега се вкараме в дневния ред, който сме го гласували. Ред на трета точка, това е предложение за настъпила промяна в броя на децата и учениците в детските градини и училищата на територията на община Тетевен и необходимост от изменение и допълнение на решение 492 от 21 август тази година на Общински съвет Тетевен, с което се утвърждава съществуването на следни малолетни партньори. Носителя има ли нещо да добави? Да, има промяна в последния момент, както се казва. Тези, които са участници в Комисията по образование, знаят, че имаше една промяна в Комисията, която се дължи на ново внесено становище на училището в Глогово и в село Чернивит. То е разгледано на заседанието на постоянните комисии, но на 24 този месец в общината постъпи ново предложение от директора на училището в Голям Извор за настъпили промени и ако искате мога да ви ги изчета. Да. Значи, училище Васил Левски в село Голям Извор, проекта за решение да гласи следното. През учебната 2025-2026 година след маломерни паралелки са първи, трети клас, 5 ученика с лята маломерна паралелка. Втори, четвърти клас, 5 ученика с лята маломерна паралелка. Пети клас, 8 ученика, самостоятелна маломерна паралелка. Шести клас, 7 ученика, самостоятелна маломерна паралелка. И седми клас, 10 ученика, самостоятелна маломерна паралелка. Това е промяна. Моля Комисията по образование, култура, младежта и спорта за становище. Комисията приема внесеното предложение с така направените допълнения. Комисията по бюджет, финанси, проект и регионална политика. Комисията приема предложението за допълнение. Имате ли изказване или мнение по това предложение, колеги? Не виждам желаящи за изказвания, така че ще подложа на гласуване внесеното предложение. А именно, Общински съвет Тетевен реши първо. Изменя и допълва точка 3 от решение 492 от 21 август 2025 година, съгласно посоченото в предложението от кмета на община Тетевен и направените допълнения относно основно училище Христо Ботев село Глогово, основно училище Георги Бенковски село Чернивит и основно училище Васил Левски село Голям Извор. На основание член 60 алинея 1 от АПК дава съгласие за предварително изпълнение на решението с оглед защита на обществено значими интереси. Който е съгласен с това, с този проект за решение, моля да гласува с вдигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. 20 гласа за. Предложението е прието. Четвърта точка, колеги, е предложение за осигуряване на ресурсно подпомагане на деца и ученици с специални образователни потребности през учебната 2025-2026 година. Господин Братовски, като вносител, ако желаете да вземе думата, може да се позволя. Уважаеми госпожо Кмет, уважаеми господин председател, дами и господа съветници, единственото нещо, което мога да добавя към така поднесеното предложение е едно допълнение, свързано с постъпило искане от Речана Аркадиева Хаджиева, директор на детска градина за Глогово, село Глогово. Това е постъпило, след като са регистрации на материалите и касае ресурсно подпомагане на дете с специални потребителни потребности за учебната 25-26 година. Това фактически същество е допълнението. Благодаря. Моля
образование, култура, младежта и спорта за становище. Комисията приема внесеното предложение с направените допълнения. Комисията по нормативна уредба. Комисията приема внесеното предложение. Благодаря на комисиите. Заповядайте за изказване или въпроси. Не виждам желаящи за изказвания, така че ще преминем към гласуване на внесения проект за решение. При посочените правни основания Общински съвет реши дейностите за ресурсно подпомагане на децата и учениците с специални образователни потребности, детска градина Васил Левски Тетевен, детска градина Слънце село Градешница, детска градина Незабравка град Тетевен, детска градина Изгрев село Глогово, начално училище Хаджи Генчо град Тетевен, начално училище Любен Каравелов село Бабинци, Национална професионална гимназия по горско стопанство и дървообработване Сад Младенов Тетевен, основно училище Васил Априлов Градешница, основно училище Васил Левски Голям Извор, основно училище Васил Левски Български Извор, основно училище Георги Бенковски село Черневит, основно училище Георги Бенковски село Галата, основно училище Христо Ботев село Глогово и професионална гимназия по строителство, електротехника и услуги град Тетевен да се осигурят от специалисти на регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование град Ловеч. Втора точка, на основание член 60 алинея 1 от АПК дава съгласие за предварително изпълнение на решението с оглед защита на обществено значими интереси. Който съгласен с този проект за решение, моля да гласува с вдигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? 19 гласа. Предложението е прието. Следваща пета точка е предложение от заместник кмета на община Тетевен Антони Стоев относно кандидатстване с проектно предложение за финансиране на проект основен ремонт на общински улици в квартал Полатен и улица Головийки град Тетевен по стратегическия план за развитието на земеделието и селските райони на Република България за периода 29-27 година. Господин Стоев, ако има нещо да споделите, заповядайте. Уважаема госпожо кмет, уважаема госпожо представител, дами и господа общински съветници, настоящото и следващото предложение са свързани с прием на Държавен фонд за земеделие на проектни предложения, които касаят инфраструктурни обекти, като изключиме от общата стойност на общината проектните предложения, които са подадени през предходния прием, който беше през март. И когато се съобразиме с изискванията на оперативната програма и с индикативните стойности, сме се спряли именно на тези две проектни предложения, с които да кандидатстваме и които сме ви предложили. Едното е свързано с основен ремонт на улици в Платен. Това е Сени Петър и всичките и пресечни точки до републиканския път. И другата улица е в квартал Воловите, промишлената зона на Тетевен. Разбира се, водопровода по тях ще бъде подменен преди да започнат строителните дейности, ако бъдем одобрени. Следващия ни обект, следващото предложение, което сме ви предложили, за което възнамеряваме да кандидатстваме, ако има важно одобрение, тъй като там средствата са по-ресурсно вече по-намалели и ще са достатъчни за изграждане на фотоволтаична система на сградата на община Тетевен за производство на електроенергия за собствени нужди. Няма да има СМР, това ще е просто изграждане на фотоволтаична централа върху покрива на сградата. Виждате, че срока за кандидатстване е януари месец 26-та година, но радващото е, че управляващия орган вече е назначил оценителна комисия, която започва да работи от деня следващ деня, в който се подават предложения. Тоест няма да се чака крайния срок, за да се започне работа по оценяване на проектите, а още тази есен, след като бъде входирано, ще започне работа. Това е радващо, тъй като сроковете ще бъдат скъсени и намалени. Това е благодаря. Моля водещата комисия по бюджет, финанси, проект и регионална политика за становище. Комисията приема предложението с 7 гласа за. Комисия по териториално селищно устройство и благоустрояване. Комисията приема предложението. Благодаря на комисиите. Заповядайте за изказване или въпроси, колеги, по това предложение. Не виждам желащи за изказвания. Ще подложа на гласуване внесения проект за решение. Който е съгласен, моля да гласува за вдигане на ръка. Против? Няма. Въздържал се? Също няма. С 20 гласа предложението е прието. Следваща шеста точка е предложение за кандидатстване с проектно предложение за финансиране на проект подобряване на енергийната ефективност и изграждане на фотоволтаична система в сградата на община Тетевен, отново по стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 23-27 година.
Вносителя даде пояснение. Да, няма какво повече да дадем. Добре. Моля водещата комисия по бюджет, финанси, проект, регионална политика за становище. Комисията приема предложение. Комисия по общинска собственост и фирмена политика. Комисията приема предложение. Благодаря на комисиите. Въпроси, мнения? Не виждам желащи за изказвания. Подлагам на гласуване внесеното предложение, който е съгласен, моля да гласува с вдигане на ръка. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. С 20 гласа предложението е прието. Следваща седма точка от дневния ред е предложение за преименуване на разклонение на улица Христо Ботев, град Тетевен, в централна градска част, в улица с наименование Алекси Милев. Вносителя има думата. Мотивите са добре описани в предложението. Само ще кажа, че едно разклонение на улица Христо Ботев е без наименование и дава предложение на тази улица да бъде назована на името на Алекси Милев, който е дългогодишен кмет, дългогодишен директор на Горски техникум и почетен гражданин на Тетевен от 2006 година. Мисля, че такива хора заслужават признаване и на нас като общественици и на хората. Благодаря на вносителя. Моля водещата комисия по нормативна уредба за становище. Комисията приема внесеното предложение. Постоянна комисия по териториално селищно устройство и благоустрояване. 100 гласа за, комисията приема предложението. Комисия по общинска собственост и фирмена политика. С 5 гласа за, комисията приема предложение. Благодаря на комисиите. Изказвания, мнения тук има ли? Страна на колегите. Няма желащи за изказвания. Ще подложа на гласуване внесеното предложение на основание член 21, алинея 1, точка 18, алинея 2 от ЗМСМ Общински съвет Тетевен преименува разклонение на улица Христо Ботев, град Тетевен, в централна градска част, в улица с наименование Алекси Милев. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържал се? Също няма. С 20 гласа за предложението е прието. Осма точка от дневния ред, колеги, касае предложение за отстояване със званието почетен гражданин на град Тетевен. Като вносител ще се позволя да кажа, че на 11 септември тази година в деловодството на Общинския съвет постъпи едно предложение от инициативен комитет граждани, които се обръщат към нас с приложена подписка от граждани на нашата община с предложение доцент доктор Михаил Ненов Тополовски да бъде удостоен със звание почетен гражданин. На база изложеното в тяхното предложение съм внесла на вашето внимание предложението и очаквам вашето одобрение за вземане на решение за удостояването му със звание почетен гражданин. Като вносител това мога да кажа. Сега ще дам думата на постоянната комисия по нормативно ред и контрол по изпълнение решенията на Общинския съвет за становище. Комисията приема внесеното предложение. Постоянна комисия по образование, култура, младежта и спорт. Комисията приема внесеното предложение. Благодаря на комисиите. Заповядайте за мнения, въпроси, изказвания, ако имате. Не виждам желащи. Ще преминем към гласуване на внесения проект за решение. При посочените нормативни основания Общински съвет Тетевен удостоява със званието почетен гражданин на град Тетевен доцент доктор Михаил Ненов Николовски, като израз на признателност към неговия принос в областта на здравеопазването и в развитието на града. Втора точка. Възлага на кмета на община Тетевен или упълномощено от него лице да впише удостояването на доцент Николовски в специалния регистър по реда на член 54, точка 2 от наредбата за символиката на град Тетевен. Който е съгласен с този проект за решение, може да гласува. Против? Няма. Въздържал се? 19 гласа за и 1 въздържал се. Предложението се приема. Следваща 9 точка от дневния ред, колеги, предложение за следприватизационен контрол по реда на Закона за приватизация и следприватизационен контрол по изпълнение на задължения, което е издадено 491 от 25.10.23 година за приватизационна продажба на общински нежилищен имот с стопанско предназначение, представляващ поземлен имот с идентификатор 72.343.500.8293 ведно с сгради с идентификатори 72.343.500.8293.1 и точка 2. По кадастралната карта на град Тетевен, вписан в служба по вписванията град Тетевен на 25 октомври 2023 година
година, сключен между община Тетевен и Вила недвижимост ЕООД в качеството му на купувач. Вносители има ли нещо да добавят? Не, няма никога. Давам думата на постоянната комисия на общинска собственост и фирмена политика за становище. Комисията с 5 гласа за приема предложението и предлага за председател на комисията да бъде предложен господин Емил Максимов, а за член господин Асен Асенов. За резервен председател госпожа Цветелина Грабовска и резервен член господин Асен Асенов. Постоянна комисия по бюджет, финанси, проект и регионална политика. Комисията приема предложението, като председател решихме да бъде господин Максимов, член Асен Асенов, резервен председател госпожа Брагавска и резервен член Асен Иванов. Комисия по нормативна уредба и контрол по изпълнение решенията на Общинския съвет. С 5 гласа за комисията приема внесеното предложение и предлага следния състав на комисия за председател инженер Максимов, за член Иван Цветанов, за резервен председател Цветелина Грабовска и за резервен член Асен Иванов. Благодаря на комисиите. Заповядайте, колеги, за изказвания. Заповядайте. Относно предложението да бъде член. Добре. Други изказвания по тази точка, колеги, заповядайте, господин Романов. Преди 5-6 месеца имало такава комисия. Бъде не беше. Една година. Може ли да прочетете кои са били основни, кои са били председатели тогава? Аз нямам къде да го прочета сега в момента. Това го коментирахме на заседанието на постоянната комисия, които са били тогава миналата година. Добре. Аз направих едно предложение в моята комисия. Не се прие. Няма да коментирам имена, понеже господин Цветанов или Цветков дали задава отвор. Аз имам предложение в момента да останат старите председатели членове, който е невъзможно да участва от старите, да се оттегли и на неговото място да отидат нови. В момента коментираме конкретни имена. Аз попитах на комисията, кои са старите, ми беше казано, сега защо не се казва. Кажете кои са старите и аз предлагам да останат старите само който без възможност да участва, да се оттегли. Аз не претендирам, че нямам памет и ще се напрегна да се спомня ноември месец 24 година. Това е въпрос, който коментирахме на самите комисии. Тогава Общинския съвет взе решение да се излъчи комисия от страна на Общинския съвет. Колкото си спомням, беше господин Максимов за председател, Виолета Ивайлова беше за член. А за резервен председател, може би, беше Иван Цветанов, а за резервен член Асен Иванов. Ти ли беше? Така, това гласувам тогава Общинския съвет, тези представители на Общинския съвет да проверят документацията на БИЛ за първата година след приватизационния контрол. Сега има ново предложение, в което трябва да се избере състав на комисия, която да направи проверка изпълнението на след приватизационния договор за втората година. Това също гласуваме. Ако се прави предложение за имена, гласуваме всяко име по-отделно. И който съвет да ви избрам. На комисията аз аргументирах, не искам да влизам в противоречие с вас, най-малко. Аз също не искам. Но господин Максимов тогава се съгласи с мен, като се аргументирах, че които преди една година са били в комисия, са запознати с това нещо. Сега за същата комисия се избират други хора. Ако е по компетенции към хора, окей. Ако е партийно, окей. Виж. Ако е партийно, мисля, че трябва да бъде като постоянния комисия. От всяка партия да има член, който да присъства.
Или е по компетенция, или е по партийно. В момента какво е? По В компетенция. момента това са предложенията, които се докладват от страна на постоянните комисии. Ако вие правите предложение за други председатели или членове, ви кажете, за да могат да подложа на гласуване и колегите да преценят как да гласуват. Не правя предложение, просто исках да бъда ясен. Защо направих предложение в комисията и не се прие? Не искам да влизам в противоречие и да някакви... Господин Руменов, аз мисля, че всички разбрахме каква беше вашата логика. Въпросът е, че в заседанието на комисията по общинска собственост беше последната за деня и това, което се прие тогава, се докладва от господин Максимов. Това са имената, които са дадени. Ако вие искате да направите предложение... Не искам един апел към вас напред да се обаждате на почти всички групи, кой може да участва, кой не. Примерно, ако е по компетенции, си даваме дипломите, ето аз само да участвам, че нямам такава. Ако който е с образование, ще участва по компетентност. Там, където позволява, ако е партийно, е друго. Да се обада. Но в крайна сметка, обща е волята на Общинския съвет. Мога ли аз да взема? Благодаря. Господин Руменов, аз за 2 години сега ще правим като Общински съвет. Аз не помня до сега се събирам групите да е взимано мнение на някои от председателите на групи. Така че това, ако вие го постигнете да се случва, ще бъде прецедент. Не, правя го това, защото не може някои хора да се налагат и да налагат условия на кмета или на други. Това е от 2 години, когато съм аз тук. Този не трябва да бъде в комисията, махайте го. И всеки да се съобразява с някои хора. Затова го казвам, аз имам причина. Господин Руменов, нарушавате дипломатичността си, за това да се придържате към невлизането в противоречие. Аз гледам Народно събрание, след малко дигам масата. Не мисля, че трябва да вземаме пример в Народното събрание. Извън направените предложения от страна на постоянните комисии по отношение на членове в състава на комисията, която ще проверява втората година. Има ли други? Заповядайте. Предлагам господин Красимир Руменов за член на комисия. Добре. Значи аз сега си знам по-отвод, аз не го правя това за определен човек или за мен. Просто казвам логично. Добре, нали да се разбие статуткото, нали? Това е, че... Не, аз не искам да разбивам нищо. Не искам да разбивам нищо, просто не съм съгласен с налагането на мнения на други хора. И да бъдат чути. Добре, господин Минов направи предложение, господин Руменов си направи ход. Има ли други предложения за участие в тази? Кой иска да му се налага? Никой не иска. Има ли други предложения? Не виждам други желаящи за предложения за състав на комисията. Започваме да ги гласуваме по реда на постъпването им. Тъй като господин Иван Цветанов си даде отвод, остава да гласуваме останалите колеги, които бяха направени като предложения от страна на постоянните комисии. Подлагам на гласуване за председател в комисията да бъде господин инженер Емил Максимов. Асен Асенов. Асен Иванов. Атанас Олинов. Инженер Кришанинов. За господин Максимов. Данчо Иванов. Инженер Емил Максимов. Иван Цветанов. Иван Цветков. Доктор Иван Зачев. Игнат Дойчинов. Калин Ивов. Красимир Минчев. Красимир Руменов. Въздържан. Людмила Момчилова. Мария Стойчева. За. Стефан Добревски. Тихомир Лазаров. Христомир Маринов. Доктор Цветелина Врабевска. Цецка Димитрова. С 18 гласа за и 2 въздържали се. Предложението се приема. За член в комисията предложението е за господин Асен Асенов. Подлагам на гласуване това предложение. Асен Асенов. Асен Иванов. Атанас Олинов. Инженер Кришанинов. Данчо Иванов. Инженер Емил Максимов. Иван Цветанов. Иван Цветков. Доктор Иван Зачев. Игнат Дойчинов. Калин Ивов. Красимир Минчев. Красимир Руменов. Людмила Момчилова. Мария Стойчева. За. Стефан Добревски. Тихомир Лазаров. Христомир Маринов. Доктор Цветелина Врабевска. Цецка Димитрова. 20 гласа. Предложението се приема. За резервен председател на комисията доктор Цветелина Врабевска. Асен Асенов. Асен Иванов. Атанас Олинов. Инженер Кришанинов. Данчо Иванов.
инженер Емил Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Цачев, Игнат Дойчинов, Калин Ивов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Бравевска, Цецка Димитрова. 20 гласа приема се. И за резервен член Асен Иванов. Асен Асенов, Асен Иванов, Атанас Огринов, инженер Гришанинов, Данчо Иванов, инженер Емил Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Цачев, Игнат Дойчинов, Калин Ивов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Бравевска, Цецка Димитрова. 20 гласа и това предложение се прие. И сега ще подложа на гласуване целият проект на решение с приетите допълнения по точка 1. Така че подлагам на гласуване цялото предложение с приетите допълнения. Асен Асенов, Асен Иванов, Атанас Огринов, инженер Гришанинов, Данчо Иванов, инженер Емил Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Цачев, Игнат Дойчинов, Калин Ивов, Красимир Минчев, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Бравевска, Цецка Димитрова. Да не съм пропуснала. Красимир Руменов. Пишем само за до края. Красимир Руменов, както извинявам се. С 20 гласа за, предложението е прието. Следващата точка, колеги, е предложение за определяне на минимални и максимални цени за съответна потребност на пътници за един километър пробег от съответната тарифа, валидна за територията на община Тетевен за 2026 година. Вносителя има ли нещо да добавим? Не, няма никакво. Моля водещата комисия по туризъм, транспорт, търговия и услуги за становище. Комисията приема предното предложение, като предлагам таксиметровия превоз да се увеличи с 20%. Тоест, дневна тарифа минимална 96 стотинки, максимална 1,20 на километър. Нощна тарифа 1,8, максимална 1,32. Извън населено място 96 стотинки на километър, минимална, максимална 1,20 на километър. Първоначална тарифа минимална 1,92, максимална 2,4. Престой 0,24 стотинки, 0,48 максимално. Такса за повикване на адрес 0,36 стотинки, максимално 0,60. Благодаря на комисията. Моля комисията по бюджет, финанси, регионална политика също за становище. Комисията приема предложението и цените са същите, както комисията на транспорта ги е приела да не ги докарва. Изповядайте, колеги, за мнение, коментари по това предложение. Има ли? Ако няма желаещи за изказвания, ще подложа на гласуване направените предложения от страна на двете постоянни комисии. Колеги, няма желаещи за изказване. Подлагам на гласуване направеното предложение с допълненията на постоянните комисии за транспорт, търговия и услуги и бюджет и финанси. Който е съгласен, моля да гласува. В режим на гласуване сме. Който е съгласен да гласува. Благодаря. Против? Не виждам против. Няма против. Въздържали се? 2. С 18 гласа за и 2 въздържали се. Предложението се приема. Следващата 11-та точка е предложение относно покана за даване на съгласие за продажба на сграда на собственик с отстъпено право на строеж по реда на член 33 във връзка с член 66 ал. 1 от Закона за собствеността. Вносители има ли нещо да добавим? Не, няма. Моля постоянната комисия по бюджет, финанси, проект, регионална политика за становище.
Комисията приема предложението, като казва да изкупи Людмила Следовцов. Споменатия имот се спира. Постоянна комисия по общинска собственост и фирмена политика. 5 гласа за, комисията приема предложението да се откаже да се изкупи имота от Людмила Следовцов. Постоянна комисия по нормативно уредба. Комисията приема действащото предложение да вече отказ. Благодаря на комисиите. Заповядайте, колеги, за изказвания. Има ли желаещи за изказвания? Приемам, че няма. Преминаваме към поименно гласуване. При посочени и нормативни основания Общински съвет Тетевен отказва да изкупи Людмила Николова Василева от град София в качеството и на собственик по нотариален акт на сграда в село Голям Извор, улица Поп Стефан Виков, номер 1, вид собственост частна, функционално предназначение жилищна сграда, еднофамилна, 2 етажа, застроена площ 64 квадрата и сграда в село Голям Извор на същия адрес, вид собственост частна, функционално предназначение селскостопанска сграда, за 1 етаж, застроена площ 12 квадратни метра по кадастралната карта, построени в режим на отстъпено право на строеж върху общински поземлен имот, вид собственост общинска част, вид територия урбанизирана с нетърпиемиско застрояване до 10 метра, площ от 666 квадратни метра на предложена под собственика цена в размер на 100 000 лева. Подлагам на гласуване този проект за решение. Асен Асенов, Асен Иванов, Атанас Орлинов, инженер Кришанинов, Данчо Иванов, инженер Емил Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Цачев, Игнат Бойчинов, Калин Ивов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, за, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Бабов, Цецка Димитрова, 20 гласа за, предложението е прието. Следваща 12-та точка е предложение за даване на съгласие в качеството си на собственик за промяна предназначението на общинско жилище от жилище за настаняване под наем на граждани с установени жилищни нужди в ведомствено жилище. Вносителя има ли нещо да допълня? Моля комисията по общинска собственост и фирмена политика за становище. 5 гласа за, комисията приема предложение. Комисия по нормативно уредба и контрол по изпълнение решението на Общинския съвет. Комисията приема предложение. Благодаря на комисиите. Заповядайте за въпроси или изказвания по това предложение, колеги. Няма желащи за изказвания. Ще преминем към поименно гласуване. При посочените мотиви и нормативни основания Общински съвет Тетевен променя предназначението на общинско жилище, представляващо апартамент номер 1 в квартал Феновото, град Тетевен, с застроена площ от 63 квадратни метра, състоящ се от дневна спалня, кухня и баня с туалет, актуван с акт общинска собственост от 1999 година, съответстваща самостоятелна обект в сграда със съответния идентификатор по кадастралната карта на град Тетевен, одобрен със заповед на изпълнителния директор на Агенцията по геодезия, картография и кадастър от за настаняване под наем на граждани с установени жилищни нужди в ведомствено жилище. Възлага на кмета на общината да извърши всички необходими правни, фактически и последващи законови действия по изпълнение на настоящото решение. Това е проектът за решение, който предстои да гласуваме. Асен Асенов, Асен Иванов, Атанас Орлинов, инженер Кришанинов, Данчо Иванов, инженер Емил Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Цачев, Игнат Бойчинов, Калин Ивов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Христомир Маринов, доктор Цветелина Бравевска, Цецка Димитрова. 20 гласа за, предложението е прието. Следващата 13-та точка е предложение за даване на съгласие в качеството си на собственик за изработване на проект за изменение на подробен устройствен план за регулация в обхват от 11-190 квартал 36 и улица Сосови точки 102, 103, 160 в село Средешница. Вносителя има ли нещо за добави? Не, нямам. Моля водещата комисия по териториално селищно благоустрояване за становище. С 5 гласа за, комисията приема предложението. Комисия по общинска собственост и фирмена политика. 5 гласа за, приема предложението. Благодаря на комисиите. Колеги, мнения, изказвания, въпроси по това предложение има ли? Не виждам. Ще подложа на гласуване внесения проект за решение, който е съгласен. Моля да гласува за дигане ръка. Против?
Няма. Въздържал се? Също няма. С 20 гласа предложението е прието. Следващата 14-та точка е предложение за разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за регулация за застрояване в обхват поземлен имот с идентификатор 72.343.53.47 в кадастралната карта на град Тетевен, местност Пейков дол, област Ловеч, с начин на крайно ползване ливада, представляващ застроена земя в земеделска територия във връзка с процедура по установяване на конкретното функционално предназначение и отреждане на тази земя, попадаща в хипотезата на член 50 или 6 от правилника за прилагане на закона за опазване на земеделските земи. Вносителя има ли нещо да допълни? Няма. Моля водещата комисия по териториално селищно устройство и благоустрояване за становище. 5 гласа за, комисията приема предложение. Комисия по общинска собственост и фирмена политика. 5 гласа за, комисията приема предложение. Благодаря на комисиите. Изказвания, колеги, има тук? Не виждам желащи за изказвания. Подлагам на гласуване внесения проект за решение. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържал се? Също няма. 20 гласа предложението е прието. Следваща 15-та точка е предложение за отпускане на финансови средства от внесени молби от жители на община Тетевен. Доктор Цачев, вносител, имате ли нещо да допълните? Нямате. Моля комисията по бюджет, финанси, проект и регионална политика за становище. Комисията приема предложение. Постоянна комисия по здравеопазване и социална политика. За комисията приема съдържание. Благодаря на комисиите. Изказвания? Няма желащи за изказвания. Подлагам на поименно гласуване внесеното предложение. Асен Асенов, Асен Иванов, Атанас Оглинов, инженер Кришалинов, Дан Шубанов, инженер Иван Максимов, Иван Цветанов, Иван Цветков, доктор Иван Зачев, Игнат Дончинов, Калин Илов, Красимир Минчев, Красимир Руменов, Людмила Момчилова, Мария Стойчева за, Стефан Добревски, Тихомир Лазаров, Костомир Маринов, доктор Цветелина Равеска, Текста Димитров. 20 гласа за, предложението е прието. И преминаваме към последна 16-та точка, изказване, питания, становище и предложения на граждани. Ще започнем с изказването на господин Васил Тихов, след което е господин Максимов и питането на господин Иван Цветков. Записали ли са да изказване? Господин Тихов, заповядайте да представите вашето изказване. Както знаете... Мога ли от место? Може ли от место? Както знаете, бъдете по-събран във времето, защото сте ограничен в рамките на 3 минути. Заповядайте. Има граници на човешките сили и природни закони, на които ние сме подчинени. Границата е между живота и смъртта. Но в този свят, който всичко ни мами, има смърт и забрава и скръб. Не покрива забравата само твоят образ, учителю скъп. И дори като камък отронен, от света си отиде смирен, ти оставаш за спомен винаги жив. Живей, учителю, и тръгни по стълбите към църквата и на голямата площадка ще прочетеш паметната плоча, на която пише. Това беше първото класно училище, в което 1870 година Васил Левски създаде местният революционен комитет. От тогава изминаха 155 години. В близкото минало на образователното дело на Тетевен се направиха две големи престъпления. Първото, най-голямо, е събарянето на училище Христо Смирненски. Второто престъпление е закриване на оздравително средно професионално техническо училище Иван Вазов по специалност електрически машини, уреди и апарати. Това училище, разположено на 11 декара в най-южната част на Балкана, мъжки пансион, девически, най-хубавия физкултурен салон, най-хубавия салон, общоучилищен Ловешки опер, а отзад учебно-професионален комплекс с шлосерска работилница,
електроработилница, лаборатория за електрически измервания, електрическа лаборатория, чертожна зала с ЦИК Кинекс, които ги има само в проектантските организации. И в същото време базово предприятие Елпром, където се провежда учебната практика, окомплектовано с инженерно-технически персонал, т.е. инженери и учители. И всичко това тъй безразсъдно, което се дължи на елементарното мислене, на организираната политическа посредственост, извършиха тия деяния. Хората се знае, всичко се знае, но каквото било, било и толкова. Но във връзка с салона на училището, той е почти запазен, а тъй като източната врата на входа на училището е изнила, съборена, като Аврамов дом се влиза. Искам и предлагам на настоящия общински съвет да прояви държавническа мъдрост, политическа доблест и истинско родолюбие, като възложи на разпределителя на бюджета на общината. По изчисление на инженер Максимов са 1800 лева за изработка на нова врата и да се затворят всички пристъпи към училището, да се запази салона, а гимназията спокойно може да го ползва за събрания, съвещания, заседания, за каквото иска, както сме го ползвали стотици пъти. И искам да приключа с думите: хора, бдете! Хора, бдете! Благодаря на господин Тихолов за направеното изказване. Давам думата на господин Максимов. Аз искам да коментирам един малък проблем, който обаче създава много неудобство, както на всички нас, жители на този хубав град, така и на нашите гости. Това са дупките по пътищата, които остава ВиК. Значи, направата на перното изкопаха една дупка, сложиха 5 колонцисти вече 3 месеца. Прибила една дупка и няколко месеца. Тук на 200 метра изкопаха една дупка, сложиха един колонци и той ще стои много време. Аз предполагам, че няма сила, която да ги накара ВиК да се изпълнява задължението по закон. Предлагам, ако общината може да го направи за собствена сметка, да го асфалтира и след това да си търсим парите от ВиК. Защото при закон е така. Благодаря. Благодаря и аз на господин Максимов. Давам думата на господин Цветков. Да, благодаря. Заповядайте. По отношение на отговора на предходното ми питане, ще се запозная с него подробно и ще взема отношение на следващото заседание. Още най-малкото, защото стана въпрос за повече от тези, по време на сесията за повече от тези въпроси и теми, които се повдигнаха във връзка с проблемите, свързани с водата в нашата община. Така че няма да ви занимавам в момента повече и да отричавам аудиторията. Ще взема отношение следващия път. По отношение на питанията, които имам, те са две, структурни в два въпроса. Първото от тях е, съгласно официална информация от Министерството на регионалното развитие и благоустройство, посочена на сайта към 7 месец 2025 година, общината Търново има подписани споразумения с МРРБ 25 от 26 или изпълнение в размер на 96%, което говори за пълно съдействие от страна на държавата спрямо ръководството на общината Търново. Общината кандидатства за финансиране в размер на общо 45 милиона лева за 3 години, всяка година по 15 милиона лева. Независимо от това, за период от близо 2 години управление мандат 2023-2027, новото старо ръководство на общината успява да усвои и получи само 209 хиляди лева. За сравнение, община Угърчин е получила и усвоява 7 милиона от 16, община Априлци 5, община Летница 4, община Луковит 3. В контекста на това моля да уточните каква е причината на нашата община да получава и усвоява толкова малки суми към момента, при условие, че споразуменията с МРРБ са подписани. Има ли обявени обществени поръчки, на какъв етап са те, има ли избрани изпълнители и изключени договори? Ако приемем, че има забавяне, каква е причината? Липса на компетентност, обжалване на процедурите по ЗОП, PR ход предхожда следващите местни избори или може да посочите конкретните причини на какво конкретно се дължи това забавяне?
Това е първият въпрос. Вторият въпрос, какъв е правният и фактически статут към момента на поземлен имот, сграда с идентификатор 72343 500.500.8200.2, парцел 1219, находящ се в община Тетевен, град Тетевен, улица Михаил Койчев. Какви последващи действия възнамерява да предприеме община Тетевен относно посочения по-горе имот? Това са двете питания. Писмено ще ги получите на името. Благодаря. Колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното заседание. Насрочно следващото редовно заседание на 23 октомври 2025 година от 14 часа. Постоянните комисии ще заседават на 17 октомври, петък.